Ало, Динко, ние сме момчета, искаме да ти кажем, че има една страница под Одеял Гил, в която се подиграват с тебе и искаме да ти кажем, че не сме ние. Аз се сядах номера, ти малко пак ми звъниш. Уча да ме дразниш, нали знаеш, че ако решаш ще намеря и се скараме, и мръчи се караме. Знаем, ама ние искаме да ти кажем, да те предупредим, че не сме ние и да забраниш тази страница. Дай да ти помогнем. Мисля, защото има една страница на Фейсбук, в която се подиграват на тези неща своите. Къде ги качаш? И ние искаме да ти помогнем. Ако аз не съм интересен, те няма да ме подиграват. Какво? Ако аз не съм интересен на тях, те няма да ме подиграват. Аз сега ще малко, аз съм такова устройство, сега ще видя кой е създал тази страница и ще пусна една жалба в полицията и ще им бава екстра влиза. Имам толкова много пари, ако ще имам толкова много пари, ще ги вкарвам за това всички. Независимо кой ще вижда да го. Аз не съм бия, брат. Аз само стрелям. Ево, брат. Така, те са големи педерали, щом се бавят такъв достоен българин като тебе. Айде, чао, че имам правото. Аре, чао, до после.